Студеното ни помага да изгаряме много повече калории, отколкото горещо. Много често си мислим, че когато се потим повече и сме на горещо, изгаряме повече калории, но всъщност на студено се изгарят много повече калории, защото тялото трябва да работи много повече, за да се сгреем. И когато сме на студено, дори да не се потим, ние пак изгаряме много повече калории. И някой ще каже сега, да, ама защо през зимата ставаме по-дебели, пък лятото ставаме по-слаби? Защото през зимата тялото ни естествено, понеже изгаря повече калории, то започва да иска да консумира повече. Ние ядем повече. В същото време, понеже е студено, се движи много по-малко, това ни прави много по-дебели. И да не изключваме и празниците, които са добавка към това. И в същото време лятото, понеже е по-топло, не ни се яде толкова много и понеже е топло, ние сме много по-активни и сме навън повечето време или се движим много повече, отколкото през зимата и това ни помага да влезем в по-добра форма. Но не и защото през горещото време се изгарят повече калории, всъщност през студеното се изгарят много повече, отколкото през горещото време.